Минаваме първия ден. Нямаме нито храна, нито нищо. Това искате? Толкова съм жаден. Не мога. Нямам избор. Ще умра някой ден така. Не мога. Жаден съм. Нямаме вода. Хладилникът е на 5 метра от мен. Томи! Какво? Вече не искам да нямам вода, не искам да лъжа зрителите. Да, не искам. Мама, балон. Много вкусен, успело е. Давай кали. Сега Ще тръгнем. последите на извънземните или пък да се скрием от тях. Виждам светлина. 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 Истинска светлина. Живи сме! Оживяхме, Томи! Тичахме 5 км да стигнем до тук. Как може такова нещо? Да, 5 км тичахме и стигнахме до тук. Какъв е този звук? Може би извънземни. Тихо! Аз не съм напредна. Вижте го. Казва се Били. Пише практис на него. И на iPhone ми пише Samsung, но това не значи нищо. Били пада от небето. Добре. Това е за днес. Избягахме от извънземните. Чао!